По-рано и депутати от парламентарната опозиция поискаха от премиера Сергей Станишев да прекрати процедурата по освобождаването на директорите на трите парка. За вестник Дневник обаче директорът на агенцията Стефан Юруков отрече да се подготвя уволнението на тримата директори. Директорът на природен парк Витоша Тома Белев каза за РЕ-ТВ, че досега никой официално не му е казал, че ще бъде уволнен. Той предположи, че искането на оставката му е заради засегнати от него интереси на крупни предприемачи. Преди време Белев се противопостави на намерението на инвеститори да застроят 200 хектара от парк Витоша. Това, че имаше територии, които не са позволени за застрояване и ние застъпвахме една подобна политика, вероятно има инвеститори, които не са съгласни с това. Депутатите от опозицията заподозряха също, че тримата директори могат да бъдат уволнени заради отказа им да дадат защитени територии от парковете за строителство. Те дори публично са разобличавали апетитите на бизнесмени към тези земи. Уволненията са подготвени от директора на Държавна агенция по горите Стефан Юруков, твърдят депутатите. От сделките с земи от защитени територии държавата е ощетена с 8 милиарда лева, твърди депутата от ОДС Иван Сотиров. По времето на господин Стефан Юруков е надминато и ДПС, когато се разпореждаше с горите. И това безобразие, което се случва в последните дни, поставя въпроса, че господин Юруков трябва незабавно да си подаде оставката или да бъде освободен от министър-председателя. Според природозащитници, готвеното уволнение на тримата директори е заради натиска на кметове в района от квотата на ДПС и БСП. Точно 17 часа за 25 минути природозащитници блокираха движението на автомобилите и градския транспорт по булевардите Патриарх Евтимий и Васил Левски в София. В пика на петъчния трафик представители на различни екологични организации и граждани образуваха жива верига в знак на несъгласие с готвеното уволнение на тримата директори на природни паркове и като предупреждение за опасността цялата страна да бъде застроена. Считаме, че зад мотивите за уволнението на тези директори се крият корпоративни интереси. Чии корпоративни интереси? На хората, които желаят да инвестират там в пълно нарушение на Закона за устройство на териториите, Закона за биологичното разнообразие, европейските директиви по Натура 2000. Те ще ги уволнят, вижте сега. Първо те ги уволняват неправомерно и процедурата по уволнението им със сигурност ще бъде обжалвана в съда. Въпросът е, че през 3 месеца или 4 месеца или 5 месеца, през които ще се води това съдебно дело, няма да се води адекватна политика в тези паркове, ще се случват беззакония. В същото време народните представители прекратиха депутатските правомощия на председателя на Комисията по земеделието и горите Васил Калинов от Коалиция за България. Това се наложи след като Калинов беше назначен от Георги Първанов за посланник в Азербайджан. Очаква се депутатското място на Калинов да бъде заето от кмета на община Метковец Венцислав Куткудейски, който е следващия